В това видео ще ви демонстрирам как се сменя масло на 9-степенен автомат на Мерцедес. Започваме с източването на маслото. Докато се точи маслото от картера, ще пусна да се източи маслото от хидротрансформатора. Ще се заема с развиване на болтовете на картера. Отлепям картера от тази страна и сега, без да се цапаме много, развиваме последното болче и сваляме масления картер. Ето го новия картер с те преливни тръби. Се сменяват задължително. Спират много лесно. Има си белези. Ще намажем тези опръстени. Взимаме си под ръка новите болчета и може да монтираме новия картер. Първо си прекарваме всички болчета на ръка и след това вече ги стягаме. Докато се изцежда хидротрансформатора, може да налеем новото масло в уреда. След като хидротрансформатора се източи, време да сложим пробката и да стегнем. Време е да налеем маслото. Всеки с какъвто уред разполага. Аз наливам маслото чрез тази туба. След като сме наляли 10 литра масло, е време да пуснем обезвъздушаване чрез диагностиката. След като преминахме всички стъпки на обезвъздушаване, може да повдигнем автомобил и да коригираме нивото на маслото отново чрез стар диагностиката. Вече може да премахнем уреда за наливане. Може да сложим специализиран инструмент. След достигане на нужната температура можем да коригираме нивото. Въртим на трета степен и когато започне да насича маслото, е готово. Ето започне да насича. Затваряме. Маслото е темперирано и коригирано вече. Слагаме тапата на картера, подсушаваме.